Колкото повече си зает, толкова си по-продуктивен. Дали това уравнение е наистина вярно? Това да си зает означава, че си ангажиран с нещо, а това да си продуктивен означава да постигаш резултатите, които са важни за теб. Има една огромна разлика между двете неща. Когато си постоянно зает, ти действаш автоматично, откликваш на някакви чужди очаквания, на спешни проблеми или на друг натиск, който идва обаче отвън. А когато си продуктивен, действаш стратегически. Правиш повече, но за по-малко време. И се фокусираш върху това, което наистина е важно за теб и което ще доведе до очаквания от теб резултат. Затова спри да се гордееш с натоварения си график и следващия път, когато си кажеш, имам толкова много неща да свърша днес, графика ми е абсолютно пълен, си помисли какъв искаш да си след години и дали реално тези неща те приближават до този живот, който би искал ти да имаш в бъдеще. Когато смениш фокуса си, освобождаваш време, енергия и ресурси и започваш да действаш целенасочено към това, което наистина искаш да постигнеш. И тогава си наистина продуктивен. Ако това видео ти е било полезно, ме последвай за още и изпрати това видео на някой, който може би е вечно зает и има нужда да го чуе.